вие тук са турци. Ага, но те май са мислят за гърци. На нас не викат бугари, они са турци, на нас не викат бугари. Гърци са тия, що дойде от Турция. Значи турци. Съд са гърци. Да. Да му ебам мамката, да му ебам. Да, какви гърци? Какви гърци, бе? По трои псуям. Вот сме турци. Не си бъркаме ни Исус, ни хич. Аз тука съм роден. Татко, дедо, майка, съти. По дедо. По-ветко дедо. Съд са тука родени. Бе, дюбска държава им се прави. Наша държава, гърцката, се прави дюбска. Дюбска държава означава циганска държава. Това мисли за Гърция един от хилядите местни българи, чието деди са попаднали под гръцка власт в заграбената през 1912 година Южна или Егейска Македония. Той има предвид преселените през 20 век от Турция, Египет, Албания, Грузия, Украина и България над 1 милион емигранти, които са обявени за гърци и сериозно променят етническия състав на населението. А допреди по-малко от век в Егейска Македония живее преимуществено българско население. Почти във всяко село има българско училище и църква, но българите са разделени на екзархисти, почитащи българската екзархия, и патриаршисти, гракомани, поддържащи цариградската патриаршия. Последните, които са малцинство, водят ожесточена борба за надмощие, подкрепени от гръцките свещеници и официалната османска власт. Въпреки че и турците в района са малцинство, българското население често страда от техните зулуми, както и от своеволието на арнаутските разбойници. Това довежда до появата на първите хайдути, които излизат в гората, за да мъстят за убит роднина или накърнена семейна чест. Едно от многото български села в долното течение на Вардар е Боймица. В живота на селото основна роля играят два географски фактора – голямата река и хайдушката планина Паяк. Самото име Боймица показва хайдушкия нрав на жителите му. Така хората от стари времена са раздвоени между търговията и хайдутлука. Помина, замина, харами и боймичани се пее в една народна песен. В края на 19 век много боймичани излизат хайдути в планината, като най-известният от тях е апостол Петков, който в последствие влиза в редовете на ВМРО и се превръща в апостол воевода. Енидже Вардарското слънце е легендарният защитник на българщината в района на Пазар. Главният град в района западно от реката, наричан от турците Енидже Вардар, а в днешна Гърция Яница. Апостол е роден на 6 май 1869 година и произхожда от стария хайдушки род Терзиеви. Баща му и двамата му чичовци са убити от турците. По-големият му брат е бил хайдутин, а по-малкият Тано и братовчет му Андон загиват като четници на ВМРО. Другият братовчет е убит от гърците, а племетникът му също става комита в четите на организацията. Апостол става хайдутин през 1892 година и хайдутува по Паяк планина и в Енидже Вардарското езеро, наричано от населението Пазарски от Гьол. По същото време в района се появява и друга хайдушка дружина, тази на Иванчо Карасулията от съседното село Рогуновец. Година две по-късно активно заработва вътрешната Македон-Одринска революционна организация и един от нейните ръководители, Дамян Груев, през 1897 година се среща с апостол воевода и Иванчо Карасулията. Те полагат клетва и влизат в редовете на организацията, като създават първата чета в района. За кратко време четата, която действа в Дойранско, Гевгелийско и Енидже Вардарско, всява страх от гракоманите и турските зулумаджии в района. Илия Докторов, ръководител на ВМРО в Гевгели, пише: четата започна много тайно да обикаля организираните села. Навсякъде намираха отличен прием. Организираните членове във всички села, където отиваха, гледаха на тях като на спасители от турската тирания. В тяхно лице виждаха герои, които са готови да жертвуват живота си за свободата на роба. По селата се надпреварваха кой да ги вземе от дома си. Скоро четата се разделя на две и Иванчо Карасулски поема Гевгелийско, а апостол Енидже Вардарско. Той бързо изплита здрава революционна мрежа в района и става организационен воевода, истински защитник на българите, заради което печели и народното признание с прозвището си Енидже Вардарското слънце. Войводата писател Христо Силянов пише:
Населението така се превърза към своя войвода баща, че му посвети не една песен и го окичи с най-изразителното име – Енидже Вардарско слънце. Слънце, което прорязва с лъчите си мрака на неговата робска неволя и стопля сърцето му със сладка надежда. Четата на апостол войвода в продължение на дълги години води многократни сражения с турците, наказва много шпиони и предатели и вдъхва невероятен респект сред потисниците. Той успява да привлече към организацията и повечето българи гракомани от областта, които постепенно изоставят каузата на гърцизма и приемат върховенството на българската екзархия. Налага сериозна дисциплина, като често провинилите се са наказвани със смърт. Намесва се в бита на населението и забранява скъпите сватби и чаизи, отделно организира такива по свое усмотрение и събира данък за делото. Семейни, имотни и други спорове не се разрешават от турските съдилища, а от него. Редовно изпраща писма до чифликса и биите, каймакамина и мюдюрите в околията и ги заплашва при лошо отношение спрямо местните българи. Апостол създава в Пазарският гьол мрежа от наколни колиби, които служат като убежище на четота му и край които впоследствие води много битки. Под негово командване Енидже Вардарската околия участва активно в Илинденско-Преображенското въстание. На Илинден в село Корнишор четите на кукушкия войвода Кръстю Асенов, племенник на Хаджи Димитър и Енидже Вардарските чети на апостол войвода и Иван Карасулията се обединяват. Тук пред 250 четници става освещаването на знамето. Въпреки слабото въоръжение на въстанниците, в продължение на месеци те организират множество нападения на турската войска. След разгрома на въстанието, апостол подема на ново революционната борба, като освен срещу турската власт, вече се налага да се сражава и срещу появилата се гръцка въоръжена пропаганда в района на езерото. Гръцката пропаганда, наричана още Андарско движение, е изпращането на въоръжени гръцки чети срещу българското население в Македония между 1903 и 1908 година. Тя се превръща в национална политика на Гърция, като е финансирана и организирана от правителството и династията. Гръцките чети често оказват военна помощ на османската власт и правят опити за съединение с четите на сръбската пропаганда в Северна Македония. Първият изявен деец на Андарското движение е 34-годишният Германос Каравангелис от остров Лесбос, назначен през 1900 година за митрополит на Косторската епархия. Той си сътрудничи с турските офицери, но се бори за налагане на гърцизма в Македония и често изпраща писма до гръцките власти и преса, в които призовава за въоръжена борба против българщината. Той успява да подкупи войводата Коте Христов от село Руля, като му дава заплата от 10 лири и изпраща децата му да учат латина. Черният владика привлича и други ренегати, като плаща на тях и на турски и арнаутски разбойници да извършват наказателни акции срещу местни българи, както и да избиват по-изявените дейци от засада. В Атина е създаден комитет, който да изпраща оръжие, а през 1903 година в Македония пристигат от остров Крит и Южен Пелопонес и първите андарти. Гръцките консулства пряко започват да участват и организират комитети и чети, които се състоят от гърци, албанци, власи, турци, критяни и гракомани. Гръцкото правителство изпраща разузнавателна група от четирима офицери, водени от Павел Смелъс, известен с лозунга «Българин да не остане». Негова основна цел е предотвратяването на ново българско въстание в Македония, което безспорно би доказало българския характер на областта. Той си кореспондира с турските каймаками и ги уверява, че борбата на андартите е насочена единствено към българите. Същевременно те няма да дават сражение на турските аскери и винаги ще се оттеглят или предават. Главният османски инспектор Хилми Паша пише: деянията на гръцките чети, ако и да са противозаконни и да подлежат и на наказание, но понеже тия чети се сражават само с български чети, а когато се срещнат с редовна войска се предават без да употребяват оръжие, тяхното съдене бе предоставено на обикновени съдии. Френският полковник Леон Ламуш докладва: имаше случаи, в които в сражение с българските чети в Енидже Вардарско, андартите подпомагаха турската войска и техните ранени бяха лекувани в турски военни болници. Мелъс е един от първите андарски войводи и поради скорошното му убийство се превръща в национален герой. Неговата смърт е повод за активна пропаганда за засилване на гръцката политика по отношение на македонския въпрос, което и става от следващата година. Скоро това довежда до редица изстъпления от страна на андартите в Македония спрямо мирното българско население.
Гърците не биха успели да се противопоставят на четите на ВМРО без помощта на някои гракомани, които по една или друга причина застават на тяхна страна. Такава чета се появява през октомври 1904 година и в района на Апостол, като първи андарски воевода става Георги Йотов от Ениче Вардър, наричен по местному Гоно. Гоно Йотов е бивш четник на Бай Постол и според гръцки източници му е и първи братовчет. Като местен човек, той координира действията на пристигащите по-късно от Гърция чети под командването на капетаните Аграс, Никифорус, Акритас и им служи като преводач. Те започват да навлизат и в Ениче Вардарското езеро, където до този момент са се криели само четите на Апостол Войвода. Престрелките са ежедневни, но въпреки турските рейдове и неспирните андарски атаки, езерото остава под български контрол. Същата година в района започва да действа и четата на Лазар Доямов и неговите братя, бивши четници на ВМРО от село Баровица, преминали на гръцка страна. Организираните чети под ръководството на Апостол Войвода дават многобройни сражения на андартите и борбата кипи с особено ожесточение. Според гръцки източници, Апостол нарежда нападение над град Гоменджа, при което са запалени около 30 къщи. Когато заминава за малко за България в края на 1904 година, братовчет му Андон Терзиев, негов подвойвода, залавя гръцкия учител Яни Пицула, изпратен за военен инструктор на андартите в Ениче Вардарско. В Пицула са намерени ценни книжа на гръцката пропаганда и след като са преведени на български, той е обесен на едно яворово дърво в местността Чакърчийца до Гоменджа. Народът съчинява и подигравателна песен за него. Долу край Гоменджа на дърво явор грък обесено. Ой, Яни, Яни, гръчко андарче, кой те обеси? Гръчките моми в църно облечени, венец му вият. Българските моми, бело пременени, оро играят. Това е местността Чакърчица, до град Гоменджа, през която минава Сувата река. На този явор, зад мен, през 1904 година, Андон Терзиев, племенник на Апостол Войвода, обесва Яни Пицула, водач на гръцката пропаганда в района. Пицула това е? Това е обесено. Това е го... Как го вели воя? Обесено. Ага. Дека? На Бог Явор. На Бог Явор? Ага. Абе, аз знам дека на Бог Явор. Дека знаете. Какво пише тук? Ага. А, кажем. Е, пиша по... Комута джидис го прави Васкал беше, дойде от напъкто. Да, и го обеся. Ага. А вие какви са? На Бог Явор, да. Тука? На той явор. Имаше една карфия, ама сега не знам дека е. Това е местност, тук. Чакърчица ли се казва? Чакърчица. Чакърчица, а? А, вие знаете много се и ви гледам. От това нагоре, Чакърчица. Ага, а това е Сувата река. Ага. Апостол нарежда бойкот на гръцките и турските търговци в Ениче Вардар и в Гоменджа, докато ръководителят на гръцката пропаганда доктор Сакеларио не бъде изгонен, вследствие на което градският пазар е затворен, а търговците търпят големи загуби. На 1 март 1905 година четите на Апостол Петков и Сава Михайлов са обкръжени при село Смол от турската войска и Баши Бузук. След 5-часово кръвопролитно сражение загиват 40 четници, като войводата Сава Михайлов се самоубива. Спасява се само ранение в петата Апостол войвода с един свой четник. Турското правителство награждава всички участници в сражението с медали, повишение и пари поради грешната информация, че Апостол войвода е убит в сражението. Но той бързо възстановява четата си и още през същата пролет дава голямо сражение на турската войска и на гръцките андарти в Гьолют. В края на 1906 година андартите почти са прогонени от езерото, но с турска помощ до края на годината си връщат позициите. В едно от сраженията обаче Аграс, един от главните гръцки капетани, е заловен и впоследствие обесен заедно с куриера си Мингас при село Владово, което днес е наречено на негово име. На този орех, между селата Владово и Техово, през 1907 година Апостол Войвода обесва за назидание капитан Аграс, един от най-лошите андарти в региона, както и неговия куриер Антонио Мингас. Апостол Войвода отново се връща в Гьолют, но преди това четата му разбива друга група андарти, между които и турски войници, като убива общо 9. В следващите 6 месеца турският солунски корпус се приготвя да унищожи всичките български четнически формирования в региона. В края на ноември войските нахлуват в района на езерото и сраженията продължават цяла зима. Голямата роля на Апостол Войвода в съпротивата срещу андарския натиск се признава дори от неговите противници.
През 20-те години на миналия век гръцката писателка Пенелопи Делта издава романа В тайните на блатото, който описва борбата на андартите срещу общия им с турците враг българина и е нещо като евангелие на българоненавистничеството. В него тя пише: Апостол Петков беше най-страшният архикомитаджия, вездесъщ, замесен във всички убийства, но никой не можеше да го залови, дори да го срещне. Той беше невидим демон, който се чувстваше насякъде, но не се виждаше никъде. След неуспехите си в ликвидирането му, турската власт се опитва с подкупи да накара войводата да се откаже от революционното дело, а гръцкият консул Сомо се опитва да го привлече на гръцка страна. Неговата слава стига и до Цариград, където се носят най-различни невероятни слухове за страшния рушител на османската държава. В очите на султан Абдул Хамид II, апостол воевода започва да олицетворява цялата революционна организация и той изпраща лично своя роднина Ахмед Кемал Бей да преговаря с воеводата. На среща в езерото той безуспешно предлага на апостол 20 000 лири, за да се откаже от борбата. На следващата пролет натискът на турската войска в Гьолют се засилва. Струпани са няколко хилядна войска, кавалерия, артилерия и обковани са желязо лодки. След масов артилерийски обстрел, апостол и четниците му се изтеглят към Паят планина. След оттеглянето му гръцките андарски чети се саморазпускат. Турският аскер превзема безбой гръцките укрепени колиби, като така приключва борбата за Енидже Вардарското езеро. През 1908 година постепенно замира андарското движение. След младотурската революция през юли, те оставят оръжие и се легализират. Влизането на гръцките чети в градовете и гостуването на делегация от Гърция са повод за демонстрация на гръцко-турското приятелство. През тези 4 години основните постижения на андартите са опожаряванията и изтреблението на няколко български села, сред които са Загоричани и Зелениче. Последователно са изтребвани и всичките приобщени към ВМРО българи. Типичен пример е писмото, което капетан Закъс изпраща на 15 март 1907 година до жителите на българското село Бъмбуки. Съберете си ума в главата и се повърнете пак като напред елини християни, защото ако до 20 април и не се повърнете, ще влязна като бесен в селото ви и няма да оставя нищо, нито жени, нито деца, нито кучета. Международната общественост начесто осъжда гръцките зверства и безотговорността на турските власти. В отговор на гръцките изтъпления в България през лятото на 1906 година се заражда антигръцко движение, като от местните гракомани са отнети всички църкви, манастири и читалища. В Поморие дори избухва сражение, при което започва пожар и почти целият град изгаря. След прокламираното от младотурците равноправие между етносите в империята, апостол воевода пристига на файтон в Енидже Вардар, придружен от четата си, където му е устроено официално посрещане. Той се установява в града и става лидер на новата партия Съюз на българските конституционни клубове. Среща се в Солун и Сенвер Бей, един от лидерите на младотурците, и обвинява Енидже Вардарския каймакамен в поддръжка на андарските чети, заради което апостол дълго време отказва да разоръжи своята. Председателя на българската Енидже Вардарска община поп Тома Николов пише: Беше се настанил в една къща сред българската махала заедно със своите четници и се държеше като бег със всичките му салтанати. Той пак, както преди хорета, налагаше данък на населението и около себе си държеше районните войводи, наречени десетари. Пращаше ги по селата да изпълняват неговите нареждания. Самия апостол носеше револвер с купринен шнур и сребърни кюстеци на часовника. Къщата на последния приличаше на правителствено учреждение. Всички селени, пък и някои граждани, за каквато и да било работа, първо се съветваха с него, а после се отнасяха до властта. Той се държеше почти като каймакамин и се смяташе равен нему. Когато излизаше от града на път за някое село, пътуваше с комфортно оседлан кон, придружен от няколко конни четници. Из улиците на града също се движеше с охрана от няколко четници. Зимно време и през празниците навсякъде се слушат революционни песни, главно песента на апостол воевода. Песните се пееха във всички махали, придружени от тъпани и гайди. Като ги слушах, изпитвах голямо удоволствие и бях във възторг. В края на 1909 година обаче се разкрива истинската идея на младотурците, а именно смазването на другите националности в империята. Разочарован от тяхната политика и за да не бъде предателски убит, апостол заминава за България, но само след месеци заедно с други воеводи навлиза отново с четите си в Македония и подновява нелегалната си революционна дейност. Голема част от гръцките капетани, като Прандунас, Гарефис, Фуфас и Папагалос, са убити.
Същата участ застига и гракоманските водачи Гонос Йотас и Лазос Доямас и други. ВМРО започва да възстановява комитетите си, а България да се готви за война срещу Османската империя. И ето, че идва и часът на предателя. На 2 август 1911 година Апостол Войвода заедно с войводите Георги Мочитанов Касапчето и Васил Пувката са поканени от бившия секретар на четата Тодор Чифтелов да преспят в дома на войчовците му в Енидже Вардарското село Крушари, което днес се нарича Амбелиес. Там през нощта те са предателски отровени, след което са пренесени извън селото и е инсценирано сражение с турския аскер. По-късно телата са закарани в Енидже Вардар, където са разпознати и погребани. Апостол оставя една дъщеря в София, която умира в бедност. Смъртта на Апостол Войвода нанася силен удар върху духа и морала на местното българско население. То загубва своя защитник, своето Енидже Вардарско слънце, което близо 20 години го пази и наказва душманите. След неговата смърт, ръководител на Солунския революционен окръг става неговия съратник Ичко Гюбчето, който за отмъщение запалва къщата на Тодор Чифтелов и избива роднините му. За Апостол Войвода е писано много. През 1906 година американският журналист Алберт Сониксен го посещава в Енидже Вардарското езеро и оставя колоритен разказ в книгата си Изповедта на един македонски четник. Първият, който скочи на брега, беше лек, мургав човек на средна възраст, с бели албански тесни, опънати по тури, с широки ръкави риза, въоръжен не само с манихерка и наган, но и с кама с сребърна дръжка, увиснала на неговия патрондаж. И да не го познавах, щях да научкам кой е, защото неговите портрети висяха във всички кръчми на България, тъкмо в тези комитски дрехи. Апостол беше македонския Робин Худ. 13 години той бе носил оръжие. Още преди Дамян Груев да организира прочутия Централен комитет, Апостол бе кръстосвал планините. Той бе от ония фантастични герои, които се явяват сред потъпканите народи през всичките полуварварски периоди на историята и чието подвизи са възпявани от народите. Когато се създава революционната организация с програма за обща дейност, Апостол Войвода, в различие от мнозина свои колеги от различните части на страната, предложил услугите си въпреки всичките ограничения, които е трябвало да понесе поради дисциплината в тази организация, да се отказва от плячката си и да слуша заповедите на анемичните градски учители. В разказа си Пирин, писателят Йордан Йовков описва Апостол Петков Енидже Вардарското слънце така. Той е легендарен войвода, всичкото възхищение и любов към него е тъй силно изразена в това име, което му е дал народът. Апостол Войвода е герой и във филма Мера според мера, последната роля на големия актьор Григор Вачков, а в различни градове на България има улици, кръстени на неговото име. Но да се върнем в родния му край. Година след гибелта му, по време на Балканската война през октомври 1912 година, гръцката армия превзема Енидже Вардар, а българската Гоменджа. Но след последвалата междусъюзническа война, целият район остава в рамките на Гърция. Започват тежки дни. Няма населено място, в което по-изявените македонски българи да не са избити. Хиляди са арестувани, понякога и цели села, и затворени в солунските крепости Едиколе и Беясколе. Безброй невинни са интернирани в концлагери по гръцките острови, където много от тези, които не са били хвърлени в морето, умират от глад и болести. Всички училища и църкви са отнети, а оцелелите учители и свещеници затворени, бити или изгонени в България. Забранено е да се говори на български, като се налагат глоби и физически наказания. Цели села са принуждавани публично да полагат клетва, че повече няма да говорят народния си език. Всички български надписи, дори и по черковните стенописи са подменени, а много надгробни паметници буквално са унищожени. Младежите насилствено са мобилизирани и изпратени да воюват срещу България, а в последствие и в Мала Азия срещу Османската империя. Голяма част от населението бяга в България или в САЩ, Канада и Австралия. След спогодбите за размяна на население през 1923 година, от Гърция в България се заселват над 100 000 българи, като основната част бежанци от Енидже Вардарско са заселени в Бургаско, Несебърско и Поморийско. На тяхно място от България са заселени гракомани, а от Турция всевъзможни турци, карамали, кавказци, лази, грузинци, арменци, които са обявени за чисти гърци.
Тях местните българи наричат маджири или прошери. След като Гърция е изселва в Турция и почти цялото си мюсюлманско население, етническата картина в Егейска Македония корено се променя. Започват изблъсъци между местните и маджирите, които подкрепени от официалната власт ограбват безнаказано българите и им отнемат най-хубавите имоти. Легендарното Енидже Вардарско езеро е пресушено още през 1936 година, а земята е дадена на маджирите. За да оцелеят, хората започват да крият българския си произход и да се наричат ендопи, т.е. местни или македонци. Не само ендопи, и маджири има. Има и маджира, и турци има. Турци. И турци, албанци има. Други? Албанци, турци, бугара, сърбия има тук. А бугарите? Много ли, мало ли са? А, много. Кавказа, Кавказ, Кавказ. А, кавкази. Туркофони? Не, туркофони. Е, те не са гърци. Не са. Ама се пишат за гърци. Се пишат гърци. Джолиото го взе, кавкаиста. Маджирите. Да. Го взе. Най-арните земи. И ние имахме земята амика на Гьолют. Никозея. Ако разбирате по турско, оди са турци. Я са камо веля, вие сме турци. На нас не викте бугари, ама ние сме тука родени, тука. Ние не сме бигани тука. Не сте бигани. Вие бигате от Ангара. Дойдете тука, не го взете и местото. Най-убавото. Ем чужди са, ама си правят и лоти са от тука. Ама не са. Още тия дългите гахи и носат жените му. Шалвари. Шалвари. Са правят на по-гърци от гърци. А, браво. Нов удар нанася Втората световна война и особено последвалата е гръцка гражданска война в периода 1946-1949 година, когато голяма част от българските села са изгорени и обезлюдени и отново хиляди невинни българи загиват, а още повече емигрират, за да оцелеят. И все пак, в Егейска Македония е почти невъзможно да срещнеш човек, който да няма роднини в България. Нам Динко ще прави... А он арен, добре. Ще работи? Да. Пена? Жената ма знаеш? Ела, Динко. Що прати, бе, Динко? Що ми кажуват твой гони, бе, татко ти бега? Ми кажуват, би бегал татко ти, починал. Епа, чичи ти мано няко 20 години и 2 месеца вади. Кога ке дойдеш? Кога? А на есен. През изтеклите почти 100 години Гърция направила всичко възможно, за да заличи споменът за българщината в Македония. Всички български названия на градове, села, реки и местности са заменени с гръцки. Навсякъде се издигат нови църкви, много често построени точно до старите български такива, а отстрани се развява националния флаг и знамето на гръцката патриаршия. Всички са македонски църкви. Не са гръцки. Не са гръцки, вие бяха спрежник, македонски. Тази църква горе, тя каква е? Агио Димитрий. Димитрий. Старата църква. Ветката църква. Старата, ветката и другата и другата друго такво има. Не. Ага, а тази църква е македонска горе? Еми, беше. Да. Сега каква е? Сега ним пала и... Да не палиш ветки. Има се сети, да. Се разсипават. Историята е преиначена и в училищата се преподават всевъзможни лъжи. Че българите са били ниски, кривокраки татари, слабо интелигентни варвари, а жителите на Гърция са потомци на древните елини и на Александър Велики. Че комитите не са били местни борци за свобода, а бандити, изпратени от България, за да избиват гръцкото население и прочие и прочие. В северната част на страната не са правени никакви големи инвестиции.
Не е предвиждано нищо за по-доброто икономическо развитие на региона, а хората от така наречения македонски произход не са назначавани на високи постове в държавната администрация. Живота не е добро. Не е добро. Няма добро живота. Няма работа тук. Няма работа, да. Няма леп. Суками нанесе работа. Да. Като иде, он е джупцин долу, изкарши от кухите. И зема земята съм чувал. Половинта кухи седнише он, половинта македонци. Да. Ема сега добро, а? Добро, що да правим, живеем и това. Остави го повеки, ним лафи, ним пипи, остави. Нема да питам повеки, нема. Андартите от Крит и Пелопонес и местните гракомани тероризирали някога невинното българско население, днес са национални герои на Гърция. В Солун, главния град на Македония, има специален музей, посветен на македонската битка, както в Гърция е наречен периодът на андартското движение и на главните участници в него. В Егейска Македония едва ли има населено място без паметник на някой андарт, а много от селата са преименувани на техни имена. Въпреки това, местните много добре знаят истината за тези така наречени герои. Никой не желае да говори за тях и когато бъдат запитани «Кой е този човек? Какъв е?» Редовният отговор е «Не знам». След много настоявания могат да отговорят «Грък от Пелопонес», с което ясно подчертават разликата между себе си и същинските гърци от южната част на страната. Как се казва този човек? Не знам как се каже. Кажи нещо за него, какво точно? Не го знам, запитано не знам. Не знам. Беше даскал на Пелопонеса. Он не е тук? И потом сега това. Що дири това? Не знам. Не знам. Не знам, не разбирам. Това не е от вас. Пелопонис. Пелопонис. Много от андартските паметници и паметни плочи са разбити или изцапани с боя. Това недвусмислено показва какво е отношението на местните към натрапените им герои. А същевременно се оказва, че името на Апостол Воевода все още стряска дори и 100 години след трагичната му гибел. Въпреки, че е било забранено да се споменава, почти няма човек, който да не го знае, а някои помнят и песни за него. А ти го знаеш Апостол Воевода? А, Апостол Воевода... Кукуш воевод. Да. Та страница. Да. Той е голем бил? О, голем велич. Апостол воевода. Апостол. И аз не предавам на турци вера. 550 години беше турчин тук. Вера не даде нашите. А знаеш Иванчо воевода? Иванчо воевода. Карасулски. Карасулски. Го знаеш Апостол воевода? Ему чуено. Имаш го чуено? Постой бе, вода. Го имаш чуено? Я го знам, бе, мил, че слушано имам постой бе, вода, ама не го знам, когато го знае, ви сте. Трябва врека да искате постой бе, вода. Съд планини и шетиш. Да. Кво знаеш за него? Не. Абе, вие има рами и бе, има съйби и бе. Постольво воевода го знаеш? Да. Браво. И то това беше комитен. Постольво воевода. Де бе големице. Има и песна за него. Знам. Като се типал от Постольво воевода. Коса? Сега не и пометам, забрави хияска. Камо велят, кучи на лаят, лоша люди идат. Лоши люди идат, гони и арамии. Войвода от ту, двойство, нашето село беше, от ту, от Боймица беше. Апостол. Апостол войвода. Е много голем бил. Арамия беше, не знам. Повики не може да лафон се може. Много си го чувал. Днес, на пръв поглед, Егейска Македония е гръцка и в нея няма и следа от българския и характер. Но българските следи се откриват много лесно. Достатъчно е да влезете в някое село и да поразпитате на български и поне в половината от случаите ще попаднете на местен, който ще ви отговори.
А ако се полафите по-нашо, може и да ви разкажат нещо за трагичната история на този изконен български край, родил такива герои като апостол войвода, но забравен от майка България след идването на комунизма на власт. За съжаление, и до днес липсва каквато и да е политика от страна на държавата ни към тези подложени на погърчване българи, за разлика от активната македонистка пропаганда, нахуваща от Скопие, която заплашва окончателно да заличи и малкото останало българско самосъзнание от тях.